Ние се наричаме християнски народ. Обаче това, че сме такъв народ, по принцип, не ни прави такива хора де-факто. Ние трябва лично да се примирим с него, момчета. Лично трябва да има вяра в Господа. Вие бихте ли казали, че сте християни, или сте мюсюлмани, или сте будисти? Какви сте? Християни, защо? Ето това искам да питам. Защо? Това няма значение. Дали са българи, цигани, дали са евреи, дали са мюсюлмани, дали са каквито ще да са. Християнин се става, не се ражда. Това няма никакво значение. Етносът ти няма значение, нали разбираш? И не се смейте, момичета. Това, че сте чистокръвни българки, ще видите, че ще ви изпреварят много от ромите, ще ви изпреварят в Божието царство. Защото това, че си българин, не те прави християнин. Нито пък това, че си турчин, те прави мюсюлманин. Има турци, които са християни повече от така наречените християнски българи. Защото има лична вяра. Защото те лично са се покаяли и са се примирили с Бога.